Днес искам да ви представя една много любима моя рецепта. И това е домашен печен шоколад. За целта ще са ви необходими 250 мл прясно мляко, 200 г кафява карамелен захар, около 100 г траве масло и 250 г сухо мляко с разбъркано в него какао, което е около 4-5 стотни лъжици. Първо трябва да се смесим много хубаво сухото мляко и какаото на купичка. Разбърквате хубаво, за да се смесят много добре. В тенджерката изсипваме мляко. И захарта. Разбъркваме хубаво. Ще бъркаме, докато захарта се разтвори напълно. Още сега се получава хубав кафяв цвят. Сега ще добавим кравето масло. И продължаваме да бъркаме, докато то се разтопи напълно. И докато млякото започне да завира. Маслото и захарта се разтопиха напълно и сместа започна да ври. Мирише невероятно. Така. Намаляме котлона на минимална степен и започваме да прибавяме малко по малко от сместа сухо мляко и какао. Разнася се страхотен аромат. Шоколаден е готов. Бучките, които останаха вътре, не трябва да ви притесняват, защото сега, когато се охлади, ще го прехвърлим в един по-дълбок съд. Ще го пасираме добре. Ето, аз пасирах моя течен шоколад и се получи наистина уникална гладка смес. Ето. Сега ще си го налея в купички. Вие може да съхранявате вашия течен шоколад в добре затворени бурканчета. Така ще издържи доста време в хладилника. Ето го и нашия течен шоколад, след като е престоял няколко часа в хладилника.